Здравейте, приятели! Вие пак сте смачкани от ежедневието, но спокойно! Ние също сме смачкани от тежестта на милионите си левове. Датата е 9 юни, купона е на 6, така че нека се спуснем в недрата на историята на мига. Тази дата е скучна, твърдят финландски учени. Генка Шикерова превзема живия свят и това е най-интересното събитие на тази дата, така че ще я прескочим и ще си представим, че е 10 юни. Световният ден на часовника е повод да се замислим колко бързо минава времето, колко малко ни остава и въобще колко сме незначителни и безмислени. РД има Максим, която е или което е руска певица и го очаквахме от еврогейската Европа, но не и от добрия стар СССР. Посмъртно празнува и медийния магнат Робърт Максуел, който е цар на България за 10-20 години, докато е шмъркал боливийски кокаин с бай Тошо, та за рождения му ден си пожелаваме и ние да станем като него. Днес също така е и поредния ден, в който V-Box съществува, така че честито на всички 11 и 12 годишни. А сега, поздрав с турбохита на Доктор Дре, Nate Dogg Corrupt и Snoop Doggy Dogg Next епизод. Hey, woman there who be thinking we soft. We don't play. We gonna rock till the wheels fall off. Hold up. Hey, mama nigga who be acting too bold. Take a seat. We'll be ready for the next episode. Hey, smoke weed every day. Връщаме се на днес, когато е изстрелян марсоходът Спирит, за да може НАСА да експлоатират червената планета, докато милиони хора на Земята умират от нежелание да разберат колко вида камъни и не кислород има там. Вие, приятели, не забравяйте да ги разклатите добре, да вземете подкуп от полицай, да обидите непознат за каквото си пожелаете, да разплачете дете с истината и да не забравяте постулата на кроманьонеца и майстор по хвърлянето на здрави салфетки Ванко 1. Слънце грее, дъжд вали, мечка се жени.